Добре, битката ни продължава за King of the Ring. Гледай сега. Е, ни стана ревърса. Сега като стане. О, приспивателното на въжетата. Е, како е, аз го фанах пръв. Сега няма да го туширам все още. Я ли ще ме фърляш към въжетата, бе? Ай, пак още едно приспивателно. И това беше пинфол. Ям някакви бомбонки. Някакви бомбонки си набарах тука. Между Долф Зиглар и той... Между Долф Зиглар и той е прив... Предпочитам хит. Защото Долф е нищо пред... Нексус. Бам, и го спъвам. Мям още едно премятане. О, сега ще го засиля. Ох, какъв... Ох, сега ти ли? Ох, завъртам се и го бутам на земята. I feel like a monster. Какъв удар в муцунът точно? Сега заслужава този стол. Faster, I feel like a monster. There's a troll. Штрак и го примятам.
Как мы это? Это был фейл. Гледайте. Той е готин. Силен е. Това беше. Така ли? А сега ще видиш ти. Ти. Не, всъщност, как ще я дам, бе? Аз не я намерих. Сега си тих. Не можах да я намеря и ги изчаках от тебе. Добре. Време е да го пинираме. Сега, срещу, с Рей Мистерио срещу Шон Майклс. Гледайте сега един трик, който научих. Ком. Не, извън на ринга ма фана. Ох, так. Так. Ох. Ето го. Йоу, нига. И Рей Мистерио победи. И то. Генгста Мистерио. Генг Мистерио.